Сид. Аз съм Давид. И ние сме Baby Builders. И както казахте, вие искахте да почна survival тук. Тоест, имах синглплеер survival такъв world. И вие казахте, че искате да почна да снимам на него. И ето почвам. Бяха само 2 коментара, че искат, но нищо. Все пак почваме, нямаме толкова фенове и двата човека няма да ги така пренебрегвам и се снимам на този свят. Малко ще са епизодите, но ще си играй без да снимам тук. И да, нека да ви покажа как съм се развил. Играя от 2 дена тук и доста богат world, много е хубав си даде. Тук съм си направил врата и намерили сме село. Го намерих, там няма нищо, взел съм всичко, опа. 2 къщи малки и 1 кладенец има там. И ето да ви покажа как съм се развил. Да ви затвори, не знам защо. И ето тук релси имаше долу мина, после ще ви покажа. Така, тук честа, диаманти 12 съм намерил, дърт и да, това е тук. Тук за кабелстон съм го направил целия и мози кабелстон. Има се много спаунери, не знам защо. Тук дърво, така съм оставил всичко за дърво, ето Давид ми звъни, сега ще се надигна. Давид, защо ми затваряш, като знаеш, че микрофона ми такова бъгва и става тих? И добре, сега да отидем в мината. Не, няма да ходим в мината още. Накрая ще отидем в мината. И тук няма да играем днес, може само малко да поиграем, но повече се ви разведа из world и света. Изчакайте само за момент, да не гледате глупости. Така. Това ми е чест рума, или както искате го наричате там. Не съм още обзавел с честове, защото нямам много дърво. Ето тук съм оставил на целия чест за редстоун, въпреки че нямам още много. Тук е за табелки, само че имам само 2 табелки. Няма да е целия за табелки. Тук още нямам. Тук ми е за стъкло. Нямам стъкло. И нека да излизаме. Това ми е фермата, малко е смешна, за дини, но не расте, знам защо. Защото ето тук не може да се спалне май диния, т.е. не може да дойде диния тук на гравела. После ще го променя, защото ето вижте как работи с пистани. Автоматична е. И пистаните го дигат. Това не са стики, защото няма още стики. И затова съм го направил с гравел. Можеш и с пясък, но нямах пясък. Защото, нали, знаете, че, например, ако е с такова купче, например, кабелстон, ще си остане там във въздуха. Няма да се прибере после. И за това. И някой ми пише, Давид, ти ли ми пишеш? Не ми пиши, ако обичаш. И да, тук това е. Както казахте, е кратък епизода, няма какво да ви говоря, но... Опа, тук май... Да, трябва да съм вътре за това, така че, опа, аз не го прибрах. Добре, прибрано е. Аре. И да, сега, какво ви разведа? Не съм толкова развит. После като се стъмни ще ви покажа колко съм си осветил селото. Доста. Натам има гора. Опа, лаги. Натам има гора, има мини равин. Аз съм го закрил горе-долу. И само да ви кажа, че за сега игра на Peaceful. Опа, сега съм на Easy. Игра на Peaceful, докато се развие и после се пусна на Easy или на Normal. Защото аз много не съм добър на синглплеер. Мъкни Давид. И да, ето го мини равина. Не съм слизал долу, т.е. слизал съм един път. Но няма нищо. Много е малък. Не е на нисък левел. Давид ми излага тук нещо. Тук съм обрал всичко и още нямам печки, само е тия двете ползвам тук в пекарната. Захранил съм ги малко, те са ми свърсили кола. И нека да ви разведем в мината. Да покажа откъде съм взел всички неща. Оба. Да, тук, нали знаете, по принцип в тези къщи има букшелфове горе. И аз намерих още диаманти и си направих това, как се каже, enchanting table. И да, взех тези книги и си ги направих. Направил съм си една Iron Pickaxe, една
Ефективност 2. Сега да слезем в мината. Снимам рядко епизоди, смисъл през ден-два, може би. Ние не снимаме вече много епизоди, защото няма никакви фенове. И знам, че като не снимаме също се махат феновете. Имахме в началото 13 гледания на профил, това е много добре за начало. Първо ще отидем в тази мина, надолу. Това е 10 левел, май, да. Давид, тук ли си, кажи нещо? Не ми говори нещо. Да, снимки имаме нови. Да, изгледайте го на Бърда, не мога да го кажа. Да, гледайте и неговите клипове, гледайте и моите, ние сме компания, ние сме група. И да, надолу няма да слизам, защото е доста голяма тази мина. Тук намерих малко диаманти, повече намерих там в другата мина, на където е. Сега си покажа, ох, страшни звучи, много ме е страх, няма никакви зомбита. И добре, този епизод ще е кратък. Слушайте го. Да, аз трябва да сваля и аз играта, защото аз я нямам. А относно Need for Speed няма да продължавам, защото просто исках малко да ви покажа играта, ако не я знаете, което почти невъзможно. И да, тук попах на най-ниския левел, 6 точно до бедрога, т.е. 5 де. Точно до бедрога. Тук си издигнах, защото имаше лава, ако искате ще ви покажа. Тук намерих диамантите, първите си. Не, тук няма лава. Ето я, лелека ще да падна. Добре, че не стана някаква тъпа издънка пред феновете, така да кажем. Имаме си фенове, дори да са малко повече с хейтерите, но вече хейтерите се махнаха като гледам, нямаме надолу на клиповете горе-долу. Идва ми да кихна. Да, бе. Тук малко съм си пофермил оградки, това е изоставена мина, както виждате. На ферми си оградки и такива работи, дърво, някакви глупости. Ама тук си изгубих преди, така че малко не ми се ходи натам. Чакайте само да си направя една точка за всеки случай, тук да не се изгуба. Няма да ви развездам много, ще правим нещо. Мога да направим някаква къщичка, но не, нямаме време, имаме 5 минути, даже и 4 вече. Много ви лаги, да, сигурен съм. Добре, да направим една точка. Каква ще е бяла? Не, няма да е бяла. Аре. Много ми лаги, на вас ви лаги, сигурно клипа ще ви лаги. Жълт сте, добре. Изход от мина. Изход от мина. Така, окей. Направихме точка, сега да я махнем. Опа, не Z. Айде, добре. Бати лага да му се не знае. Да, оф. И аз не знам какво да правя сега. Нещо правя някакви пълни глупости. Добре, ще ви показвам малко натам. Намерих диаманти. Да, какъв? Кажи на феновете. И двамата сме пичове, знаеме. И вие така сте ми казвали един пича, 01 ни беше казва така. Друго. Тук бях намерил спаунер. Много спаунери има, ама нали съм написвал и става някакви глупости. Ох, леле. И да, мисля скоро да се прибирам от мината, защото след малко трябва да свършим клипа. Знам, този беше 12 минути ще е горе-долу, като добавя интрото ще стане там някъде 12 минути и половин. 12 половин. Не мога да кажа се тая. И да се прибираме нагоре. На тук. Ще щупа бедрог. Добре, нямаме време, така че дай да се качваме нагоре. Дайте да се качваме нагоре.
Още 2 минути остават, добре. Весела Коледа. Извинете, както казах и в миналия клип на Давид, и че не качваме толкова често клип, но нямаме време, нямаме фенове и така. Да, и мислим, знаеш ли какво, плануваме много напред с Давид, ние сме такива, планували сме на 100-ния клип какво ще правиме, може би сте FaceTime и ще си кажем истинските им, да, и имената може да си кажем, даже ще си ги кажем, ние може още сега да си ги кажем, но няма смисъл, защото Давид много не иска да си казва името, защото го е страх да не стане нещо, сета. Ще го казвам спокойно на 100-ния клип или по-рано или на 50-я може. На 100-ния да правим FaceTime. И да. Малко съм си подредил честовете. Така. Който ни харесва профила, който ни харесва клиповете, всъщност може да вика приятели и така. Да ни гледат клиповете, за да ставаме по-известни и по-известни. Въпреки че не сме, Давид сега се хилил. И ето виждате, сега като се стъмни на минимапа, виждате колко съм осветил селото. Ето. Планувам за напред, като се пусна на Изи. Сега скоро ще си направя броня, имам доста айрон, както виждате. Сега ще ви покажа отново, защото няма какво да правим. Днеска няма стрим. Утре може да пусна още един клип, в който ще поиграем малко. Ще направим къщичка, може би, или ще събираме дърво, някакви тъпоти си правиме. Пардон. И ето колко айрон имам, не е много. Диаманти имам, още не съм си правил нищо, освен Enchanting Table. И да, трябва да приключваме клипа. Ако ви е харесал, може да дадете един лайк, викайте приятели, пишете във Facebook страницата ни, има я в описанието, пишете дали мислим, дали кой повече ви харесва от двамата и дали кой да качва клипове, т.е. на каква игра да качваме клипове, на Minecraft, Borderlands, Need for Speed и така нататък. И добре, довиждане от мен, Давид.